Само в 3 издания на предаването открито стигнах до края на казуса. В рамките само на 2 месеца се срещнахме с много хора свидетели. Направихме репортажи от мястото на събитието. Предизвикахме проверка на контролен орган, Изпълнителната агенция по лекарствата. Анализирах цифри и документи, с които винаги са разполагали държавни и публични институции. Разследваният от мен период обхваща 5 години, последните 5 години. Главният въпрос е: защо цели 5 години нито една държавна институция не разкри това, което разкри нашият екип в БНТ? А фактът е този. Почти 5 години една фирма със собственик и управител руски гражданин извършва търговия с скъпоструващи лекарства за милиони левове с помощта на недействителен документ към датата на излъчване на разследването в предаването открито на БНТ на 8 юни 2017 година. Къде се появява този недействителен документ? В кантората на руския нотариус Тамара Поклонска в Дубовка, Русия. На 28 август 2012 година рускинята Нина Кравченко от Дубовка край Волгоград, която тогава нито е собственик, нито е управител на фирмата Трейднет България, упълномощава Веска Марешка да й върти бизнеса в България. Веска Марешка, това е 73-годишната майка на заместник-председателя на Народното събрание Веселин Марешки, депутат от партия ВОЛЯ. Без да има представител на власт, всъщност Кравченко дава права на друго лице. Едва следващия месец септември се извършва продажбата на въпросната фирма. На 21 септември 2012 се вписва в търговския регистър, че Кравченко купува от Веска Марешка всички дялове само за 500 лева. Купува се фирмата за тази цена. И Нина Кравченко става едноличен собственик и управител на фирмата. Това генерално пълномощно, което е издадено за срок от 3 години, всъщност е недействително. Според едно тълкувателно решение на Върховния касационен съд от декември миналата година, това се нарича висяща недействителност. И това пълномощно не би трябвало да поражда никакви правни последици след това. Но това генерално пълномощно е развихрило търговия с лекарства на Трейднет България за милиони. И според секторен анализ на КЗК, Комисията за защита на конкуренцията, тази фирма Трейднет България е сред фирмите с най-голям паралелен износ на лекарства. А Веска Марешка преупълномощава Пламен Христов. Сега той е депутат от парламентарната група на партия ВОЛЯ. Тези две пълномощни стоят в досието на Трейднет България в Изпълнителната агенция по лекарствата. Има в това досие и още едно пълномощно, издадено от Веска Марешка, също е преупълномощава една Снежана Филипова. Други пълномощни няма представени в досието в Агенцията по лекарствата. Но тези пълномощни са причина да се правят промени в разрешенията за търговия на едро с лекарствени продукти, да се сменят магистър-фармацевти, да се смени мястото на склада от Стара Загора във Велико Търново, да се сключи договор с фирмата Фармнет за наем на помещение за склад на същата площадка. Там направихме репортаж и видяхме, че през един вход се влиза в 2 склада. И склада на Трейднет е празен. Няма нито едно лекарство. Колко интересен договор. Фармнет, собственост на фамилията Марешки, с представляващ Веска Марешка, дава помещение под наем на Трейднет България с пълномощник Веска Марешка, но договорът е подписал преупълномощения Пламен Христов, който пък сам си призна в интервюто, че е бил директор на Фармнет. А от името на Фармнет договорът е подписан от Светлана Марешка, тя пък е съпруга на депутата Марешки. Представихме и 2 документа в разследването. По данни на НАП, само за първите 3 месеца Фармнет е продала на Трейднет България лекарство за близо 2 милиона и 900 хиляди лева. Пак по данни на НАП, само за първите 3 месеца на тази година, фирмата Трейднет България е продала в европейски държави лекарства за над 5 милиона лева. И в основата на тази търговия стои онова пълномощно с висяща недействителност. То е недействително, докато рускинята Нина Кравченко не потвърди сега, че наистина е упълномощила Веска Марешка. Така пише в тълкувателното решение на ВКС. Но дали рускинята ще потвърди
дали Катченко се чувства управител и собственик на тази фирма с бизнес за милиони. Тя, Катченко, реален бизнес с лекарства ли върти от Дубовка в Русия, край Волгоград. Ако това все още предстои да се разбере, фактите, разкрити от нас в журналистическото разследване, задават категорични въпроси. Първо, основното тук е свързаността на лицата. И въпросът към НАТО. Стандартна практика ли е, когато се проверяват фирми, да се открива свързаност? Установена ли е свързаност между лица, защото те се виждат и с просто око в документите? В едната фирма едно лице е представляващ, а в другата фирма е пълномощник. Има специален текст в ДОПК, за който слушахме до сега, за свързаността. И там в параграф 1, точка 3, буква Ж, пише кои лица са свързани. Аз откривам, например, този казус в хипотезата на буква Д. Лице, което може по друг начин да упражнява решаващо влияние върху вземането на решения във връзка с дейността на дружеството. И за това питам, пълномощникът не е ли едно такова лице? Кой е решил да премести склада на TradeNet България от Стара Загора в Велико Търново? Преопълномощеният пълномощник Пламен Христов е подписал договор. Има ли влияние тогава пълномощникът при сключването на този договор, след като контролният орган, Агенцията по лекарствата, е разрешила преместването на склада? Втори въпрос. Проблемът с фиска. НАП уведомила ли е ДАНС, че една такава фирма като TradeNet България прави колосални парични потоци? Митниците у нас проверили ли са дали тези лекарства реално се изнасят от България към Румъния, както се усъмни професор Данчев, шеф на Комисията по цени и реимбурсиране? Защо се изнасят скъпоструващи лекарства в Румъния, след като те са на почти същата цена, дори понякога и по-ниска от България? НАП проверявала ли е дали има доставка? Впрочем, проблемът с висящото недействително генерално пълномощно има пряка връзка с фиска на България. Защо? Защото всеки данъчен инспектор, който отиде на проверка, в която и да е фирма, малка или голяма, най-напред проверява доставките. Ако има доставка, има възстановяване на ДДС. Ако няма доставка, връщаш ДДС-то на държавата. А тук как разсъждаваме? В разследването установихме, че генералното пълномощно е било недействително, висяща недействителност вече 5-та година. Ако то е недействително, не са ли недействителни и доставките? А ако няма доставки на лекарства, тогава не трябва ли да се приеме, че няма и възстановяване на ДДС? Ние в разследването показваме празен склад на лекарства, установен от контролния орган, Агенцията по лекарствата. Показваме фактури без име, само с подпис. Кой е приел доставката? Депутатът Пламен Христов отрече да е подписвал фактури. Кой тогава е получил доставките? Да има данъчен кредит. Не е ли това логиката? Няма пълномощно, няма доставка, няма данъчен кредит. Затова има още въпроси към НАП. Възстановявано ли е ДДС на тази фирма TradeNet България и който е разрешавал, ако е върнато ДДС? Има и още един данъчен аспект. Първоначалният капитал на TradeNet България на Веска Марешка е бил 500 лева. Първоначалният капитал на TradeNet България на Веска Марешка е бил 500 лева. В финансовите отчети и доклади пише, че фирмата е доказвала приходи за поне 300 милиона лева годишно. И изведнъж Веска Марешка продава фирмата само за 500 лева. Въпрос към НАП. След като има продажба на дялове, ако има продажба на дялове между свързани лица, правена ли е оценка на фирмата и ако оценката е показала, че пазарната стойност на TradeNet България не е 500 лева, а повече, предприема ли една действия за събиране на данък за разликата между пазарната стойност и тези 500 лева? Аз не мога да си обясня как при толкова много възникнали въпроси от едно недействително генерално пълномощно всички държавни институции мълчат. Все едно, че нищо не се е случило.
Все едно, че не сме показали истината за едни играчи на пазара на лекарствата у нас. Нещо, от което болните страдат. Уважаема госпожо Акчиева, моля да изясните според вас характера на проблема, който визирате с вашите репортажи, като който назовавате с така общото понятие реекспорт, понеже колегите тук предполагам, че, моля да ме извинявам, с изключение на госпожа Дариткова, никой не е в детайлите и ми се иска да разясним дали визирате забрана за износ, дали визирате някаква данъчна измама или нещо друго. Аз мисля, че в трите части на предаванията достатъчно подробно обяснихме, че паралелният износ, реекспортът всъщност не е нещо, което по принцип нарушава закона. Това не е незаконно. Но съществува законен и незаконен реекспорт. Бихте ли дефинирали незаконен реекспорт? Незаконният реекспорт е този, когато става измама. Когато, например, в някоя... Според кой закон? Моля? Според кой закон? Колега, само да ви задавате въпрос. Ако искате да направите с мен искате да ви обясня или не, това го обясниха всички експерти по време на разследването. Има паралел, има законен и незаконен. Това беше казано и на съвместната пресконференция през февруари месец на Министерството на здравеопазването, на Здравната каса, на Агенцията по лекарствата, че по принцип не би трябвало да има проблем. Но той създава проблем, защото лекарства, които се внасят в България на цени за България, т.е. на много по-ниски, идват тук през носителите и вместо да отидат в аптеките, за да отиват за болните от най-различни тежки болести, обикновено това са тежките болести и са реимбурсирани от Здравната каса, по някакъв начин фирмите ги изнасят обратно, например за Германия, където те са 2-3 пъти по-скъпи. И толкова интервюта имаше и Здравната каса го съобщи в интервю, и Агенцията по лекарствата, това не счита сега да губим време. Има, разбира се, и незаконен. По данни на Световната банка, мисля, че професор Данчев това го съобщи, последните данни на Световната банка са, че в България паралелният износ бил 50 на 50, половината законен, половината незаконен. Може да има измама, може да има един път да се източва Здравната каса с фалшиви протоколи, а другият вариант е, когато по някакъв начин се оформят документи за този износ. Вие мислите ли, че една такава търговия, когато фирма с недействителен документ прави търговия на лекарства, в този случай към кого вие го слагате този случай? Ще ви отговоря. Когато без документ вършиш търговия. Господин председател, не мога да знам. Само, ако може, задайте си въпросите, защото предполагам, че са няколко, не. Ако може да ги блокирате в няколко групи, да не... Блокирани са в няколко групи, на 10 човека. И много добре задайте си въпроси, дадем думата на госпожа Акчиева, да отговори след това на други колеги, защото все пак ние не сме такава комисията. И искахме да се разходим да я накъса и слушам ги, това беше целта на комисията. Аз съм готова да отговарям. Това също така на демокрацията на свободния дух в нашата комисия. Искам да дам на всичките думата в рамките на разумното, защото няколко други колеги искат да питат нещо. Да, разбирам. Може. Ако ги задам всичките, госпожа Акчиева ще отговори общо като журналист и няма да стане. То затова има си да го кажа в правотата. Ако искате след това, защото сме и дали на нея думата, затова ви дам на вас, нещо, че не сте член на нашата комисия. Благодаря. След това задайте няколко и да преминем вече към другите колеги, да може. Благодаря. Добре. В предаването си вие цитирахте секторния анализ на КЗК, както и в речта си преди малко. Въз основа на такъв критерий и признак от цитираните от вас няколко дистрибутора, които се занимават според вас с реекспорт, вие посочихте специално Трейд на България. Аз това го обясних още в второто предаване, защото в този секторен анализ беше посочена фирмата TradeNet България и тази фирма я бях запомнила още когато гледах търговския регистър с 100-200 фирми, на които всъщност представляваше или собственик или каквото и да е Веска Марешка. Запомних тази фирма и това провокира интереса ми. Защото когато си гледал една все пак жена, която е на възраст, доста стабилна възраст, бих казала, нима не е интерес да управляваш 200 фирми. И съм запомнила фирмата.
както и TradeNet Pharma, така и TradeNet България. И сега като четох този секторен анализ, аз съм чела секторния анализ, защото се занимавах с паралелния износ на лекарства. И видях от тези 5 фирми фирмата и тръгнах по нея. И видях, че всъщност е собственост на Роскини. И се запитах как така Роскинята е купила и всичко почна оттам. Случайно ли пропуснете факта, че оборота на TradeNet България за 6 месеца, които цитирате в секторния анализ, е долу около 3 милиона, плюс-минус 100-200, защото секторния анализ е за половин година, аз се позвавам на данните от годишните финансови отчети за цяла година. Случайно ще пропуснете факта, че другите фирми в секторния анализ, 2 от тях имат над 16 милиона оборот, още 2 от тях имат над 30 милиона оборот. Аз не съм правила анализ финансов на всички фирми. Казах ви, журналистическият интерес може да бъде провокиран дори от едно насекомо. Казахте, че TradeNet е от най-големите. Благодаря, уважаеми господин председател. Вземам думата за процедурата, тъй като действително тук започват да се бъркат понятията между изслушване и не искам да използвам крайната дума трибунал. Аз смятам, че не е Комисия за защита на конкуренцията, нито е Национална агенция за приходите, нито е някакво административно, нито е съдебно производство. И аз поздравявам, поздравя госпожа Кичева, че е направила такова разследване. В медийната среда в България липсват такива разследвания, те са по-скоро изключени от правилото. И ние трябва да се радваме, че журналистите все още имат смелост да правят подобни разследвания. Дали имаме извършено административно нарушение, дали има извършено престъпление, има други органи, които решават. Нито е госпожа Кичева, нито сме ние. Затова и господин председател ви казва много правилно, че този нейн сигнал ще отиде в компетентните органи, които следва да се произнесат. Ние можем, разбира се, да изразяваме всякакви становища, но смятам, че трябва да се превръща тази комисия в трибунал. Благодаря. Господин Давид, кой искаше да вземе само думата? Благодаря, господин председател. Уважаема госпожа Кичева, уважаеми госпожи и господа народни представители, аз съм тук от гледна точка на регламентацията на паралелният износ или по-скоро паралелната дистрибуция. За това, защото според Закона за лекарствените продукти в хуманната медицина право на паралелен износ има всяко юридическо или физическо лице, притежател на разрешение за търговия на едро с лекарствени продукти или притежател на разрешение за производство. Във втория случай той може да дистрибутира само продуктите, които произвежда. Така че от гледна точка на незаконна паралелна търговия ви моля да изясните термина, защото ако притежателят на разрешителното за употреба за търговия е спазил буквата на закона, която гласи, че трябва само да уведоми Изпълнителната агенция по лекарствата за намерението за паралелен износ, тогава тя не би следвало коректно да се нарича така. В случая наистина предизвикателството на паралелният износ, който от една страна знаем от опитите си да го регулираме, че е полезен до толкова, доколкото това е механизма, по който цените на иновативните медикаменти се регулират от свободният пазар и по този начин се заставят фармацевтичните производители да намаляват тези цени. Това е ползата от паралелният износ. От друга страна, това е доказателство, че наистина цените на лекарствата в България са достатъчно ниски, за да може те да бъдат конкурентни в останалите страни от Европейския съюз. Но предизвикателството наистина за законодателят е тогава, когато този износ застрашава пациентите с липсата на живото за спасяващи лекарства. По-скоро това е коректният термин, защото официален термин за скъпоструващи наистина няма в нормативната уредба. Аз наистина искам да разбера, имате ли доказателства, че незаконна паралелната търговия от гледна точка на регламентацията на Закона за лекарствените продукти в хуманната медицина или по-скоро тук имате доказателства за данъчни или административни нарушения? Самият подуправител на Здравната каса, доктор Петров, много точно обясни, че маскирано за законния паралелен износ се маскира проблем, който е породен от тези 25%, които всъщност се дават отстъпка от производителя на лекарства на дистрибуторите. И това, което Здравната каса съобщи, че ще предложи за законова промяна, за да бъде решен този проблем, защото един законен паралелен износ създава проблем,
той съобщи, че всъщност тези 20 те ще предложат здравната каса да плаща на аптеките 100%, а тези 25% на производителите да ги плащат на здравната каса. Тоест да не се появяват тези 25% при дистрибуторите, които за тях се оказват апетитни и примамка да изнесат обратно в европейските държави. Счита се, че когато се премахне този проблем с отстъпката от 25%, тогава ще се регулира пазар. И нещо друго, много важно, това, че всички европейски държави са преминали през този проблем, през паралелния износ. Аз проучих как стоят нещата, например, в една Германия. В Германия с закон е разрешен 9% паралелен внос. Тоест, на фирми, които открих в регистъра на Европейската агенция по лекарствата, стоят всички фирми, които трябва да купуват от нас, например, тези лекарства. Това за тях е законно, т.е. няма нищо незаконно, но всъщност, разрешавайки им със закон да купят 9% такива лекарства, по този начин ние всъщност правим икономии за немската здравна каса. Тези икономии те купуват от нас и си спестяват публичен ресурс, но това е за сметка на нашите болни. Трябва да се помисли такава промяна в закона, в която да си внасят всички свободно, но може да се прави паралелен износ само когато този пазар е наситен и когато няма нито един болен, който да търси, например, инсулин, който да търси маптера. Това е проблем. А вече за другите въпроса си, защото ме заляхте с информация, която нямаше никаква конкретика. Повтарям, ако законният път на паралелна дистрибуция е изпълнен с визираните фирми, т.е. имаме с търговец с разрешително. Това не е незаконно. Моля ви, не влизайте в диалог, аз ще влезна в ролята на председателя, но нека се изслушваме, макар че аз малко нарушавам правилата. И той уведомява изпълнителната агенция, дистрибутира лекарства на външния пазар. Това е законен паралелен износ. А имате ли доказателства за незаконен такъв от визираните фирми, тогава когато, примерно, реимбурсни лекарства от аптеки се изнасят в страни от Европейския съюз? Това вече е незаконен паралелен износ, защото тези лекарства са обект на реимбурсации за плащане от здравна каса. Имате ли данни за подобен тип действия от страна на визираните фирми, които сте разкрили във вашето разследване? За аптеки не, но тук става въпрос дали лекарствата въобще стигат до самите аптеки, дали какво правят фирмите помежду си с търговски сделки, дали тези лекарства не се продават на юридически лица. И точно това са фактите от последното разследване. Защото аз, след като си разкрил документ, който не ти дава правомощия да правиш търговия, когато един документ е недействителен, действителна ли е търговската сделка? Не. Тогава къде са отишли всички тези лекарства от една действителна? Само ще дам думата на господин Търновалийски, защото казах така, че има желание. И мисля, колеги, пак което каза колегата Мит. Нашата комисия е за това да изслуша, ние сме изслушали госпожа Акчиева. Ние подадем от днес сигнал, ще го подадем от тези органи, които трябва, защото ние нямаме такава функция в момента каквото и да извършим. Така че го имайте на предвид. Предлагам да чуем господин Търновалийски и след това да приключим. Може да дам на колежката и да приключим дейността на комисията.